Здравейте! Ще се опитам да направя един малък клип за хватовете на тези сечива, за да мога да отговоря с един клип и на Дръвчо, с когото имахме дълъг разговор, и на Бате Сачмо за хвата на джобната ножка на Сандокан. Това е глава лук, защото нямам голия. Това е единствено за да бъдем съпричастни към проблемите на някои наши колеги, които към месото имат особено отношение. Затова искам да покажа, ето това ми е ръката. Обикновено това са едни сатъри, Трамонтина, оригинален китайски сатър. Може да му видите какъв му е профила. Глава реже, всичко реже. Това е сатъра. Това е ножа на майстора, с който работиме най-често. Това е оня, дето имам да го правя още. И най-накрая за Бате Сачмо специално ще пусна това. Всички тия сатъри, когато никой не го ползва за такова нещо, защото няма какво да се сечеш с това, освен да си отрежеш нещо. Това се хваща по този начин и с него се реже. Ето как се хваща, половината ти ръка е в сатъра. Това го разкараме. С тежкия китайския е още по-сериозна ситуацията. С това острие се режат безкрайно финни, всякакви неща, жулиен, мулиен, и с този нож се реже и се държи ето по този начин. За обикновения шефския нож, както го наричат, моя пробен нож, той се държи по този начин. По този начин режеш и хляб, и домати, и голия, и лук. Него може да не го държиш така, защото чак не се налага, защото той е достатъчно дълъг и е лек. Ако река с този нож да отрежа нещо, ако го хвана така, какво мога да правя? Или да се дуелирам, или да сека клони. Но когато искам да режа, няма да го държа така, защото е тежък, а ще го хвана по-напред. Ето къде му е дръжката, виждам тук как хубаво се хваща, и да режа с него. Абсолютно същото Бате Сачмо става и с джобната ножка на Сандокан. Чакай само да я центрирам. Значи, имах идея да отрежа дръжката до тук и тук да стане една топка и цялото това нещо да влиза, то тук да бъде, за да може да се държи по този начин. Но щях да загубя перфектната функция, която хванеш така, като буздоган това нещо, и с него да отсечеш клон, да отсечеш симфизата на животното. Вижте колко съм пека. А иначе това нещо по същия начин се хваща и така, те се вика 1/4 от острието ми е между пръстите, и с него се реже, с него се кълца, с него се делка и то се държи по този начин. Малко е тънка дръжката, но чао дордисаме. Да се върнем обратно сега на дръвчовия нож, който има една подобна функция. Значи, тук с онази нецензурна дума наречена, която аз никога не мога да изрека, от еленовия рок, онова парченце, което стърчи, то ще му пречи за всякакъв такъв захват, за такъв захват, за най-обикновен захват, за всичко ще пречи. И аз твърдя, че то трябва да се махне. Това е, дано да съм успял да отговоря на всички зададени ми въпроси с това кратко видео. А вица за партийната конференция ще го разкажа във форума. Чао!